Господине, как се казвате Вие? Марин Павлов Христов се казвам. Откъде сте? От Троян. От Троян. Лекували сме Ваш близък човек? Да, мой близък на жена ми баща. Да. С много дълбока рана на десният крак. По-точно на левият крак. Да. Вследствие на дълбок инсулт. На сериозен инсулт. След инсулт? Да. Колко време не можахте да излекувате раната? Ами близо 10 месеца. 10 месеца не можахте да излекувате при лекари, при други хора? С много лекуване. Да. Дадохме тук билки. Ми дадохте билки и може би няма и за месеци раната се почти затвори и след като повторихме билките, раната напълно се затвори. И няма проблем. За сега няма проблем. Много ли дълбока беше рана? Дълбока беше. И дълбаеше, и дълбаеше надолу. Дълбаеше надолу. Дълбаеше надолу, хирурзите я режеха, но обрязваха отстрани, но не помагаше. Нищо не помагаше. Нищо не помагаше. С билките се излекува? Билките се излекува. Колко време мина от това? Година, две? Близо две. Две години, щом не е имало проблеми, значи излекува. Да, за сега няма проблем. Добре, много ви благодаря.